От община Пирдоп уведомяват жителите, че поради техническа повреда, камионите за събиране на зелени отпадъци няма да извършват курсове до края на текущата седмица. От общината апелират за разбиране, молят хората да ограничат изхвърлянето на растителен отпадък и напомнят, че е забранено изхвърлянето му в контейнерите за битова смет. Припомняме, че аварираните камиони обслужват и съдовете за пепел, което ще затрудни своевременното им почистване. От община Пирдоп молят да не се изхвърлят жар и пепел в контейнерите за битова смет и се извиняват за причиненото неудобство.